Една от най-често срещаните тъпоти, която виждам в фитнесите да правят персонални треньори с обикновени хора, които са абсолютно начинащи в фитнеса, е да правят цял час тренировка само за една мускулна група. Хора, това за мен лично не е сериозно отношение и показва, че треньор отдавна не е отворил да прочете някоя книга или поручване за това какво е интензитет и обем и колко точно от тях ни е нужно, за да имаме прогрес в залата. Истината е, че за обикновени хора, които не искат да ходят на състезания по бодибилдинг, този начин на трениране е изключително таксуващ от гледна точка на възстановяване, а и отделно ако не ходиш по 12 пъти на седмица, няма как да направиш достатъчно обем на мускулна група на седмична база, така че да имаш максимален прогрес и да извлечеш максимално от това, че ходиш на фитнес. Моят съвет, който мога да ви дам тук, който не е базиран на лично мнение, ами на това, какво казва науката и на чисти факти, е, че за вас може би ще е по-ползотворно да ходите 3, максимум 4 пъти на седмица и да структурирате тренировките си така, че да правите цяло тяло с тежки базови движения. Или пък поне, ако не тренирате цяло тяло, да правите 6 до 9 работни серии на мускулна група на седмична база, което ще осигури достатъчно тренировъчен обем, така че да имате прогрес в залата. Също така, може би ще е добра идея, ако може да вкарате малко кардио в ежедневието си или в отделна тренировка, както на вас ви е удобно, по възможност от някой забавен спорт, като футбол, тенис, плуване, народни танци също, или някоя разходка уикенда със семейството на някъде. Това е, хора, не е квантова физика, придържайте се към основните неща, бъдете постоянни и е просто въпрос на време да видите резултати.